Не всеки бизнес избира дългосрочно обвързване, за да планира разходите си спокойно. С план свободен от токи, получаваш фиксирана цена на електроенергията за всеки 3-месечен период. През това време цената не се променя. А ако предстои промяна за следващия период, ще бъдеш уведомен 30 дни предварително. Договорът е за срок от 12 месеца, но ти можеш да го прекратиш в края на всеки месец без неустойка. Крайната стойност на фактурата ти влиза цената за електроенергия и административна такса от токи, плюс приложимите мрежови услуги, държавни такси и данъци. Започваш лесно, без депозит и с пълен достъп до приложението на токи, където следиш потреблението и разходите на бизнеса си на едно място. А ако устойчивостта е част от стратегията ти, план Свободен зелен ти дава същата гъвкавост, но с 100% чиста енергия, гаранции за произход и сертификат за спестени емисии. Не си сигурен кой план е най-подходящ за твоя бизнес? Свържи се с нас и ще ти помогнем да вземеш информирано решение.